Господин Златанов, да започнем от там, откъдето свърши Дани Атанасова. Именно има ли опасност от това, че има нови маршрути за минаване на нелегалните мигранти, а не че просто са спрели да минават? Не са спрели, но са намаляли драстично. Иначе така, хората разказват правилно, така беше. През 2023 година мащабите бяха грандиозни на нелегалната миграция. Всяко денонощие, особено летните месеци и есенно време, ние спирахме на границата около 1500 нелегални мигранти да не преминат. Други 400-500 преминаваха и ги задържахме някъде в граничната зона, а имаше и такива, които въобще не успяхме да намерим, тъй като бяха изключително голям брой. За сведение, например, за последното денонощие сега, от вчера, тези, които сме блокирали, са 47. 47 са блокирани на границата с Турция. Точно така. Но вътре в страната не сме задържали лица. Няма преминали. Защо говорите в минало време за тези стряскащи цифри? Защото сме вече в Шенген или защото нещо друго? Не, защото променихме организацията си на работа. А вие работите по-добре, затова и няма толкова мигранти. 2023 година имаше огромни проблеми. На първо място липсваха автомобили. Тоест гранична полиция не можеше да патрулира по границата. Без високо проходими автомобили е невъзможно да се осъществява качествена охрана. Този проблем ние го решихме, като с европейски средства закупихме вече над 510 високопроходими автомобили за охрана на границата и ние имаме с какво да патрулираме. Там сме мобилни и общо взето нашите линии на защита са много по-добре осигурени. На второ място системите за видеонаблюдение не работеха. В момента всички системи работят, дори на едни прословути 100 км, в които никога не беше изграждано видеонаблюдение. В момента то горе-долу на 1/3 вече е готово, така че до края на 2026 ще бъде изцяло покрита границата из видеонаблюдение с изкуствен интелект, така че да ни алармира предварително и да можем да блокираме групите. Кажете ли обаче, защо не работеха, казвате? Видеонаблюдението не работеше. Имаше камери, да не работят. Не са усвоявани достатъчно евросредства или са липсвали и така нататък. Просто нашата работа не е само да пазим границата в униформата, изисква се много организационна, много менеджерска работа, така че да бъдем и добри стопани на целия този процес. И в момента едно от основните пара е именно усвояването на европейски средства. Но още по-важното е, че ние в тези 2 години изключително много засилихме оперативната и разследващата си работа и горе-долу всеки месец поне 1 или 2 организирани престъпни групи за трафик на мигранти. Ние ги неутрализираме. Хората, които са на най-високо ниво, лидерите, ги задържаме. Те влизат в ареста, в последствие и в затвора и съответно тяхната група не може да работи. Много въпроси възникват. Понеже зададохте... За последно сте имали такава акция? Миналия четвъртък беше последната, която я промотирахме. Имаше брифинг. Дори ще издам една тайна, че в момента днес МВР разбива нова организирана престъпна група. От сутринта имаме специализирана операция с ГДБОП, с Националната полиция и с СДВР и гранична полиция и за нея ще дадем информация в следващите дни. В София ли е тази акция? Да. И трябва да хване някой от по-високите организатори. Аз обръщам внимание, когато ви гостувам, само на такива акции, в които ние хващаме лидерите. Всяка организирана престъпна група има много ясна иерархия, лидери, помагачи и вече изпълнители. Изпълнители ние хващаме всеки ден. За нас цел е да неутрализираме лидерите и горе-долу по една група минимум в месец, последните 2 години, ние успяваме да неутрализираме. Когато тя престане да действа, с някакъв процент намалява веднага нелегалния трафик на мигранти през страната, тъй като е невъзможно те да преминават без каналджии. Какъв е профила на тези лидери? Какви са обикновено тези хора? Най-различни групи имаме организирани престъпни групи с лидери българи, с лидери сирийци, с лидери от различни държави. Работим с международни колеги, с които неутрализираме някои от групите. Последния път бяха с Румъния, Гърция, Австрия, Молдова. Така че всяка група се е структурирала и си има канал, има си различен начин, по който ги прекарва през границата и през страната и така. Понеже заговорихме много за това, за лидерите, искам и се върнем на този случай от Бургас. Там какъв беше казуса? Румънски граждани на превозвача, т.е. той е изпълнителя само, така ли? Това е най-ниското ниво.
А кой стоеше водач. над него? Успяхте ли да разбиете там схемата? Този случай от преди един месец. За да се разбие една ОПГ са необходими 3-6 месеца, понякога година, тъй като не е достатъчно само да знаем кой стои зад нея, трябва да го докажем и в съда. А какво се оказа? Само да доизчистим този случай, защото това показва и до някъде, може би, нови маршрути. Не знам, вие разкажете, защото ние си мислихме, че по-скоро през Сърбия се опитват да излязат мигрантите, а сега, ако е румънски шофьор, това означава ли, че през румънската граница се опитват да ги... Когато хванем молдовски шофьор, ние нямаме молдовска граница. Това са хора, които са наети да изпълнят някаква задача, да качат мигрантите от точка А и да ги закарат до точка Б. През лятото имахме случай с грузински шофьор. Ние също нямаме граница с Грузия. Това не означава абсолютно нищо от коя националност е. Той е нает, дошъл е тук, за да извърши тази задача и е на съвсем ниско ниво. Той общо взето не притежава много обаче, информация. че този случай завърши с 6 жертви, защото колата се обърна. Заговори се тогава за тези шипове, които са били опънати от страна на вашите колеги. Има ли грешка при начина, по който се действа и при преследване, и при опит за спиране? Има ли правила, които се няма следват? грешка. Ако този автомобил с това лице, румънски гражданин, имайте предвид, че понякога, включително и този, те са с изключително нисък социален статус, нисък интелект, ниски човешки ценности. Тоест да търсим грешка при колегите, при положение, че грешката е изцяло в него, е неправилно. Не търсим грешка, питаме дали са действали по протокол. Абсолютно по протокол са действали. Всъщност той се опитва да избегне шиповете, които за втори път му се опъват по време на цялата тая гонка. 34 минути го преследват с буркани отзад колегите, с сини светлини, отпред се опитват да го спрат, така че ние не разглеждаме мигрантите тук като виновни. Те също са жертва на престъпното поведение на тези трафиканти. Тук е хубаво да обясня и нещо друго, тъй като получих много въпроси в този един месец от тогава насам, защо в Бургас толкова далеч от границата. Всъщност, граничната зона, в която ние действаме и за която отговаряме, е 30 км навътре от линията на държавната граница. И хубаво е хората да знаят, че целият морски бряг от Резово до Дуранкулак е морска граница и ние охраняваме 30% навътре в морето, 30 км в морето и 30 км в брега. Тъй като пътищата са по-хубави и по-бързи, когато преминат българо-турската граница, повечето трафиканти се опитват да използват бързи пътища. Те са в района на Бургас, за да се качат на магистралата, където е по-трудно от тяхното спиране. Също така много зависи какъв е канала. Дали са в тайници, дали са просто натъпкани в някакъв микробус. Но колегите тренират доста сериозно. За съжаление им се налага и на практика да тренират опъването на шипове. Искам да ви кажа, че само в последните 2 месеца имаме 9 случая, в които сме ги използвали на практика. В 9 случая сме спрели автомобили с използването на тази лента с шипове, като повече от половината случаи са на българо-гръцката граница. На българо-гръцката, т.е. и оттам се опитват да минат. Опитваха се да структурират канал за трафик на мигранти и тук отново ще подчертая, че ние при влизането ни в Шенген не допуснахме грешката да разформироваме гранична полиция на гръцката граница и благодарение на това сега можем да ги спираме оттам. А колко време ще продължат да си стоят там тези случайни проверки? Надявам се за винаги. За винаги. А в момента имаме ли подкрепа от чуждестранни сили, които да ни помагат на границата? Говорим за така наречените Frontex, за които често говорим с вас. Има ли в момента такива сили? Екипи на Frontex са разположени на всички външни европейски граници на Европа, включително и на българската, на България с Турция, на България с Гърция, на България с Сърбия и с Северна Македония. Имаме такива екипи. Преди влизането ни в Шенген имаше изискване да се увеличи тройно техния брой. Това беше изискване на австрийската страна. Ние постигнахме споразумение с Frontex и ги увеличихме, но с оглед на това, че в момента е овладян мигрантския натиск, има такъв, но не е в онези мащаби. Най-вероятно от до година ще ги редуцираме и ще ги намалим. Както в момента, вече от 1 седмица, нямаме и подкрепа от българската армия, тъй като не е необходимо в момента. Справяме се сами.
Колко души от Frontex ни помагат към момента? 150 човека са на българо-турската граница. Какви са тарифите в момента в целия този бизнес? И това е интересен въпрос, защото тарифата зависи от няколко неща. Първо, ако е лесно преминаването, тарифата е ниска, групите са големи. 2023 година, например, хващахме в камион 100 човека, 120 човека. Голяма група. В момента по-голяма група от 20 души в превозно средство не сме намирали. Цената се дигна, тъй като е по-трудно преминаването през територията на страната. Тоест трафиканта ги таксува за преминаване през територията на Република България, не само да преминат българо-турската граница. Те искат и да излязат. Така че от това зависи какви екстри трафиканта предлага на нелегалните мигранти. Какви екстри може да има, господин Златанов? Има най-различни. За най-евтиния трафик, който им се предлага, е да тичат, да се крият в горите. Тези хора, които видяхме в репортажа на Дани Атанасова. Доста дни. Тези репортажи, вие сами те чухте, че повечето хора говореха в минало време. Действително сега няма. Или ако има са единични случаи, които ние ги задържаме още в рамките на Така да бъде, ви пожелаваме. Какви са другите екстри, освен да тичат? Най-евтиното, пак казваме, да се криеш по горите, качвате една кола, бързо те кара до някаква точка и те изкарват извън страната, без да те нахранят, без да преспиш, без да имаш никакви грижи. Другите, вече по-скъпите начини са да ти осигурят автомобил с тайник, в който въобще да преминеш през границата. Т.е. да не се налага да поемаш рисковете от прескачане на оградата, рискове от това да те хване гранична полиция, да те гонят с кучета и така нататък. Много често разбихме всъщност 2 ОПГ-та, които изграждаха тайници в микробуси и камиони и в самия тайник преминаха през КПП-то, без да може да ги хванем. Но влязохме в техните следи. Тази година разбихме 2 такива групи, така че те престанаха да действат, иззехме техните превозни средства. То не е много ефтино да направиш тайник с двойно дъно или двойна стена. В единия камион си беше буквално вип стая в началото на карусерията с двойна стена, с футиолчета. С футиолчета, да. Така, вътре, и това естествено повишава цената. Ако има депо някъде в вътрешността на страната, т.е. изоставен обект в някое село, те го превръщат в депо, в които им осигуряват да преспят, да ги нахранят и така нататък. Тогава естествено цената е по-скъпа. Колко струва? Какви граници? В момента най-високата цена, която ние сме засичали, е 20 000 евро на мигрант. 20 000 евро? Откъде да преминат? Само от нашата територия? Да премине през територията на България. От българо-турската граница да излезе на някъде или през Румъния, или през Сърбия. Да. Всичко това... Най-евтината е 1000 евро. Кажете ни обаче, казвате, вече охраняваме много по-добре, гоним ги много по-добре, нямат чак толкова трагични инциденти, те вече се страхуват да минават през България. Какво може да обърне тази картина? Дългосрочното послание, което ние от 2 години градим и повече, към тях е именно това. През България е трудно да се преминава. Залавяме мигрантите, арестуваме трафикантите, те получават присъди. Това е бавен процес, но ние се движим уверено по него. И това послание, което отправяме, то има своя ефект, тъй като не пристигат до границата толкова много желащи, колкото преди. Но мигранти продължават да има и ще продължи да има. Ще продължи да има гонки, тъй като това е процес, който не зависи от нас. Това е глобален процес, т.е. никой не може да каже от Афганистан или от Сирия да не идват до нашата граница. Когато дойдат, вече има няколко варианта. Ние ги блокираме на границата, уведомяваме турските власти, те идват и си ги задържат на тяхна територия, но понякога успяват да преминат на наша територия и тогава ние предприемаме действия по тяхното задържане. Именно заради това често се чуват и по новините как сме задържали в Бургас или в София или на изходите с Румъния и с Сърбия. Но това е нашата работа и в тези случаи ние събираме и доказателства за лидерите. Тоест така търсим и успяваме да разберем. Които сега търсите и в София в момента, утре чакаме информация. Само, че като говорим за лидери, нещо любопитно. Пред Таймс вътрешният министър Даниел Митов каза, че руски шпиони имат връзка с банди за незаконен трафик на мигранти. Имате ли такава информация? Аз никога не коментирам думи на по-висше стоящи от мен, особено пък на министър на вътрешните работи. Ние имаме данни за много международен
международни престъпни елементи, които се опитват да се внедряват в трафика на мигранти, тъй като това е и беше и към момента е много доходен бизнес, но той все повече в България намалява като мащаби и аз дори отправям едно послание към хората, които се занимават с тази дейност. Пренасочете се към нещо друго и легално, тъй като рано или късно ще стигнем до вас и ще бъдете задържани. Звучи доходоносно явно. Тоест, руски шпиони, вие не може да коментирате има или няма. Никога не коментирам политически. Деца често ли се натъквате на деца? В групите мигранти ли? Да. Има. Напоследък намаляха. Като говорим за деца, имаме предвид под 18 възраст. Да. Натъквате се на такива случаи. Има все още, но намаляха. С общото намаляване на мигрантския натиск намаляха и случаите на деца. Просто ви връщам набързо към един случай за 6 египетски деца, които се загубиха в Странджа. Това беше в началото на тази година, мисля, че. При нелегално преминаване 3 от тях обаче починаха и тогава имаше много сериозен казус за това дали гранична полиция реагирала на време, дали им е оказала помощ. Вие разследвахте ли този случай? Защото Frontex излязоха с доклад, в който казват, че гранична полиция в действителност се е забавила. Не, Frontex не казва това в доклада. Докладите на Frontex, те са по документи, т.е. те правят проверка по документи и по публикации. Ние сме изпратили нашите документи. Имаше си и досъдебно производство по този случай. Категорично няма вина на колегите, но ние отново се чудим как да намерим вина в тези, които пазят и спасяват. Аз след този случай, като видях доста обвинения, които не са истински, разпоредих и започнахме да следим случаите, в които нашите колеги оказват първа помощ на мигрантите. Тъй като това се налага, особено зимата, когато е много студено, и лятото, когато е много топло, се налага в почти всеки случай, в който ние му оказваме медицинска помощ с нашите средства, викаме и лекарски екипи, и тези случаи са безброй, те са стотици. До миналия месец бяха над 500 само тази година. Така че човешкият живот е най-свещеното нещо, той не се връща и е абсурдно да наричаме полицаите и граничните полицаи убийци или хора, които не са Никой не ги нарича, господин Златанов, защото ставали сме свидетели на ситуации, в които ваши колеги губят живота си в тази битка, и то не един и два случая. Затова колкото по-малко няма такива ситуации и колкото по-добре се върши работата от всички страни, толкова по-добре и за живота и на вашите колеги, които ги наричате, спасяват но тогава живота. чухме от други, от неправителствени организации, от други хора такива обвинения, които естествено се отразяват негативно, тъй като моите колеги са хората, които денонощно с риск за живота си, както се доказва в годините, пазят хората на България, и когато се случи инцидент с загинали, независимо дали са полицаи или са мигранти, то винаги е тежко за нас. Тоест, ние не желаем това нещо. И отново казвам, че всъщност на риск живота на мигрантите е подложен именно от трафикантите. Да, това е за важно. жалост не изтече времето. Да, очакваме информация утре към колегите от новините за тази акция днес. Ще разберем повече от там.